Здравейте! В това видео показвам плетка от нежни хоризонтални пътечки, образувани от добре центрирани фигурки. Схемата е от 3 бримки и 4 реда. В края на видеото ще обясня особеностите при плетене в кръг. Броят на бримки на мострата е кратен на 3 плюс 4 крайни. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. След двете крайни бримки, едната сваляме, другата изплитаме, имаме 3 бримки, които първоначално преподреждаме, така че втората да стане първа, като обръщаме първата и втората по този начин. След което правим наметка и от трите изваждаме една лицева, наметка, втора лицева. Това е схемата за този ред. Повтаряме. Обръщаме двете, наметка, лицева, наметка, лицева. Обръщаме първата и втората, наметка, лицева, наметка, лицева. Плетем така до края на реда. Втори ред от околата страна, след двете крайни бримки, всяка двойка от бримки изплитаме заедно около. Две около, две около. Това е схемата за този ред. Продължаваме до края на реда. На третия ред сме от лицевата страна и тук бримките са две. Плетем една лицева, между двете бримки изваждаме една, като лицева, още една лицева. Стават 3. Лицева, изваждаме бримка, лицева. Лицева, изваждаме бримка, лицева. Това е схемата за този ред и плетем до края на реда по този начин. И четвърти последен ред. Тук плетем всички бримки опаково, с изключение на тази, която извадихме от предходния ред. Нея просто я сваляме. Една опакова, една свалена, една опакова, свалена, опакова. Опакова, свалена, опакова. Плетем така до края на реда. При плетене в кръг разликата е във втори и четвърти ред. Там плетем последния начин. Във втори ред от лицевата страна плетем бримките по двойки заедно лицево. Две лицеви, две лицеви, две лицеви, две лицеви. А в четвърти ред, където плетохме две опакови, една свалена, плетем две лицеви, една свалена. Представих ви една типично лятна ажурна плетка с нежна текстура и релеф, която ще придаде елегантност и стил на всичко изплетено с нея. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!